Биве, Никос. Гол! Гол! Гол, Никос! Гридай гол! Дай 5! Никос! Гридай гол! 1-0. Браво! Гол! Браво, Никос! Върви се зарадва и готов на телефона. Никоче няма гол, а не? Никоче няма гол, а не? Сега ще ловиш. Петре, откривай се, откривай се, тръгвай. Тръгвай, моето момче, тръгвай. Смаза го, смаза баща си. Рите, само рите. Ема не. Браво е, браво е, браво е. Бори там, бори. Няма си листа. Влизай му, остро, твърдо. Добре, ще го грабим, а не та грабна от отзад. И го за първа топка е Петре. Ти си моето момче. Ате, пак, ще я вземеш. Браво, ти усмада.